Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя мариновани чушки в буркани. Ето и необходимите продукти. 3 кг червени чушки, предварително измити и почистени от семената. 1 връзка магданоз, нарязан на ситно. 10 скелетки чесън, нарязан на ситно. 400 мл винен оцет. 100 мл олио. 200 г захар. 100 г сол. 4 листенца дафинов лист. 2 чайни лъжички черен пипер на зърна и 10 зърна бахар. Започваме с приготвянето на рецептата. Първо трябва да нарежем чушките на едро. Продължаваме с приготвянето на рецептата. В тенджера сипваме оцета, олиото, солта, захарта, дафиновия лист, черния пипер и бахара. Включваме котлона, разбъркваме да се разтворят солта и захарта и изчакваме маринатата да заври. След като маринатата заври, добавяме чушките. Старт, разбъркваме. Оставяме чушките да врат в маринатата около 10 минути, като периодично разбъркваме. 10 минути по-късно изваждаме чушките от маринатата. Към чушките добавяме нарязания на ситно чесън, добавяме и магданоза. Разбъркваме да се смеси всичко добре, чушките хубаво да се овкусят с чесънчето. Сипваме маринатата в една кана. Време е да напълним чушките в буркани. Аз съм приготвил 720 мл. Предварително са измити с гореща вода и подсушени. Сега пълним. Допълваме бурканите с маринатата. Затваряме бурканите с капачки и ги затягаме хубаво. Подреждаме бурканите в тенджера, на дъното на която сме сложили една кърпа. Пълним тенджерата с вода. Слагаме тенджерата на котлона. Изчакваме водата да заври. След като заври, варим 10 минути и изключваме. Бурканите са вече готови, сварени. Току-що ги изкарах от котлона. Сега изкарваме ги от тенджерата и ги обръщаме с капачките надолу. Оставяме бурканите хубаво да изцинат, след което ги прибираме в мазето на тъмно и хладно за зимата. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!